Айди си да ми спи на мен и сега ще го... Е храната. Какво ти? Пържола с ориз и той по средата елалото сигурно е някакво дръпчета и кой е, не знам. Абе, на вас заради ли бе? Не знам, аз падам. Аз вече помня. На мен още ми зарежда с това сбрадва. Не бъл! Те Майче, бил ли бе? Да не сме паднали от... един смотан сервер. Както беше и играта. както беше света. Черен екран. Да. Айде, аз спам. Бачета ми. Не ми взимай детето, бе. Ела тука. Аз съм нега. Аз съм нега. Ела тука, бе. Ела тука, бе. Уау! И как? Той няма почти гащи, бе. Кой е този? Кой е този? Кой е този? Аз съм. Кой е този? Вие двата сте тук. Аз искам да си взема брадвата, бе. Виж, е сумката. Кой играе кичек така мръсно, бе? Не искам да си взема брадвата. Хорошо, идем. Виж. На всичкото го взема. Пати, вие взехте всички аспирини. Аз нямам. Аз вече се надях и съм мисля. Ти пак си като бокс. Значи имам един аспирин, две замълтовки, което и не знам, 4 сода и това. Той как са? Аре да отваряме. Той за... пишете в коментарите, той за какво е? Той. Я. Метал Tin Tray. Да, го знам. Не знам, ама не знам за какво се ползва. Не говори за мети. Поне не е бъга в този сервер. Аре бе, троши си бе. Сега целта ни да си построим къща на хубаво място. Вкусно! Аре да отваряме куфари. Няма Не, аз спрям. не отварям. Я. О, снащи на мен. Не си единствено един. Къде беше видял? Това че аз нямам никакви снакчета. Аз има доста снакчета там. Мики си ме предпочитае. Аз вече ги откарам, ти докато свариш, аз само ги взимам. Но той и аз ги вземам. Тя аз там го обрах. Ма не, чуй, значи сега да ги отваря, аз ги взимам и за мен си ги взимам специално. Аре, те не стопка за коме. Значи имам лекарства, сода и едно снакче. Аз също така. Аз имам 4 метките, един часовник, една брадва, една забава, че ги знае и другите да говорим. За палката всеки. Добре, аре сега да видим някъде. Искам на по-голямо място да има до водопад. Спа до водопад. Къде водопад, бе? До ти, бе. Тук някъде би трябвало да е. Ето Айде виж това да тук. отидем, надолу да бъде. Ото тук надолу има много канибали. Баш надолу има най-много канибали. Защото там наблизко сещам се, че има пещера. Вокс, той знае всичко на изуст. Love the Forest. Защото той има закачена играта. Карта на... Чакай, я чека се качи на кончи, на сайда, чека се качи на кончи. То моля да скачваш. Да, ето. Но... Ако правиш, бе? Без да иска. Аз ли бе? Не, бе. Не, каква ми тениската на мен? Твоята е I love... чакай, аз бе. Твоята тениска е I love Rave. Каква? На твоята няма нищо, твоята е просто една сива тениска. Не. На моята I love... а моята е на полицайска, на военни. Къде стои същия моб като твоя, бе, брат? Абе да, той е напълно съща. При самолета, при останалата част на самолета. Ама там има най-много изроди, това не хода там. Останалата част на самолета казвам. Там има най-много изроди. Пайлабата ще ги убием, искам да видя кой има там. Хора, моето е ако не може да бяга, за кой толкова си изморен. Айде, часовник. Вие следвайте ме. Не, аз не мога да бягам. Трябва да пия. Къде е останалата част на самолета? Там може да са на мен. Паирче! Айде, шиничка. Къде си искам аз да видя кой има първи, брат? Искам аз, защото ти съм го видял. Ти си ходил. Аз
тук са Къде се? Нищо не пипай там. Тук са експлозивите. Аз съм гледал, когато Ники Геймс или Шадала беше ги открил. Аз обрах всичко. Ба, всичко Експлозиви не. ли имаш? Ба, всичко не. О, чипове тука. Чипове, нали? Как че има чипове някакви? О, не. О, да, какво са големи човека. О, да, стрите. Къде бе? О, фляри, взеха фляр дъм. Къде бе? Вижте, Що да ме с... така беше и аз го взех. Ама И аз имам фераган. Един. Няма. Ама аз съм... Имам един и имам някакви чипове. Я го видя. Как се крафтват Айде. експлозив, я? А не. Чиповете как се крафтваха? Забравя. Видях. Мате чиповете... Чиповете са експлозив. Да, И аз знам. имате и метал тин трей. Една като кофичка. Аз пък като... Нещо като метално. Искра някаква. Аз забравих каквото и беше. Ще ги заплашим. Той е някаква, вижте. Ще заплашвам къде. Вижте какво да са. Добре, Къде ще си? Виж бе! Добре. Виж, той е експлозив. Направих си експлозив. Я бе. Благодаря за... Как да го направя? Имаш ли имам чипо? едно такова. Имаш ли чип? Да, ето. Да. Такова. Къвни го с един чип. Kill board. Имаш ли? Ама аз си го откраднах, сайт, аз си го откраднах твоите. Аз си го взех от ръката. Кое бе? Ами твоя експлозив аз си го взех. Дай ми го бе! Сега само да си я обирам. Аз шегувам се, не съм ти го взел, бе. Кой ми го е взел? Къде се? Дай ми го. Не съм ти го взел. Добре, да, отбрах. Бе, дай ми го бе. Сега ще го дам. Пора да спрем къща. Крафна си го аз! Аре, аз тям за къщата. Джилет. Значи как мога да го взема в ръка? Цъкни на него ляво, с ляв бутон. На мишка. Аре, тям е за... Не става нищо. Еба! Сети се как. Къде? Бе, крафна. Къде? Аре, чо писа, бе. Аре, вземи го бе, сайде. Я? Сайде в ръката ми е. Взели си го? Пора да отиваме. Не, тук къде отива? Айде да си свирим къща. Бе, ще... Я ще... Тя е такива много. Ми вземи сукска. Ми така го постави. Какво ми даваш на мене? Не знам какво ми даваш на мене, това е проверя. Да, ама то как се дропва изобщо. С G, с Г. Сега... Я ще Чичка и натискам на нея така и какво става бе, нищо. Вие търси гладен, аз съм жаден бе. Тук не мога пия. Масно. После ще го дам. Не бе, мане, ама имаш ли с експлозив, нещо, вътре чип. Да, има. Не. Аз хем го слагам, ама не ще бъгна. Не ми бачка нещо. Къде си, къде влези? Къща. Успе. И за молотовки намерих. Ами аз имам доста аз може да си крафна 1000 молотовки. Аз мога си крафта. Сайде, ела, на този остров да обирем листата, защото нямаме доста. Канипа ми помощ! Ой, Ами аз се бъгнах във водата пак. Натисни контрол и помпа нещо. Канибали са нека. Пак ли ви? Канибал. Ела. Пак ли ви бе? Мене ме напарат. Къде да ме хъпнете бе? Ела, отиди във водата, отиди в водата. Ами аз съм във водата. Тя ги е са във вода. За кого? Не мога да са във водата. Евен. Хайде вече аз. Тихо! Ста го погани той живота. Абе, Евена. Канибала. Евена мина...
Ами да. Аз ги са, няма да ги качвам отделно. Ами, главата. Айде отиваме да правим къщата. Костенурки си бе. Ами аз трябваше да набера малко от Майка са бънати костенурките. Алекс, ела си ми костенурката. Не мога. Елате бе, бате, да си направим вода. А не Айде, идвам. Къде? Някакъв канибал или той Елен? Елен. Абе, не го би по костенурката, изчакай бе. Аз знам как се би костенурка. По главата. О. Да. Как се би костенурка? Как да взема на твоя костенурка? Ама то трябва да се покаже, бе. Изчезна. Тук има една костенурка. Показва се. О, взех и чурупката. Що ти? Аз флайкам, бате. Ела тук да видиш канибал. Аз флайкам. Вижте канибала. Аз за негото говоря. Канибала флайкаше на клипа си увидиш. Ето, Алекс, виж. О, пъка. За канибал. Помощ. Така се... За този канибал. Той флакаше се. Отиди. Точно мене трябваше да учи. Аре бе, живей, крадец. Аз се живея. Пазите се зад вас, канибали. Пазите се, бе, хора. Абе, не чупете канибала, вижте зад вас има още 2 канибала. Аре бе, ела ми бе. Ела се бием на ръкопашен бой. Къде отиди той? Ела бе, ела се убием, да се бием на ръкопашен бой, ела. Ела бе да се бием на ръкопашен бой, какво ще кажеш? Ти като куче. Нали? Хора, имам флерган. Аре бе, умире бе. Колко хапче. Нали, ще това пали. Нямам патрони вече съм. Отиваме към къщата, айде да пустим къщата, защото някъде живеем. Да ти канибалите вече. Бате! Ние не стоим къщата. Дай да върнем да я строим, усети канибали. Абе, там те ще бъде канибали. Тая къща бе. Да. Ай по-бързо. Абе, те пак идват бе. Няма нищо, ще ги блъскаме. Те с двама бе, help me. Ела към къщата, бате, ела към нас бе. Аз съм до къщата, до къщата. Къдец за тебе? Къдец? Остай дървото! Двама са. Аре, я да бягаш женята на пая сайда бе. Алекс, тя е молотовка, мога да изправя молотовка, ама ми бързо някъде базете ме, брат. Базе? Аз убих един канибал, женичка. Кажете, ако идва канибал към мене, бъд. Канибал! Ще умра, хора! Умирам, хора! Към мене ме нападат 1000 канибала. Помощ! Се живите! Помощ! Айде, загази го, помощ! Елате! Алекс! Запали с запалка! Запалка, бате! Ами няма момента, аз... Натисни Ел и ми това е канибал! Аз съм без оръжие! Канибал! Помогни! Абе, на някой да те... Абе, как ще умреш, бе, ти скочи, ще умираш! Еба си тъпия герой!
Човек, елате ми. Сайде, ела да ми помогнеш, аз съм Не мога, аз съм паднал. Ето, и тримата минало. Много тъпо място си избрахме. То няма друго човек, то... Хора, е да умрем. Аз умрям. То и аз. Day Survivor, много съм отсвирал. Ясно. Аз стигам към смъртта си. Хора, айде, идвате ли да бягаме към смъртта ни? Да, аз се тръгна вече. И трябва да си построим по-бързо къщата, чухте ли? То там има канибали, тото е място, където има канибали по принцип. Ами да, защото къде избрахме всъщност. Къде сте? Къде сте? Дайте добре да вземем раниците да прочистваме. Ами айде. Айде по едната да отидем. Не би да си направим такова. Айде всъщност, сега да не ходим към пълни. Няма смисъл да вървим под едната. Аз съм гладен, петуй. Канибал. И аз. Оставете канибалите, отивайте просто до раницата и тичайте някак към водата, там ще се оправим. Аз се прикривам от канибал. Мен не ме интересува канибалите, аз просто си тичам. Чувам ги, ама не ме... Та къща... Канибал, мен не ме видяха крекнете, аз контрол. Помощ! Помощ! Не мога аз да... Аз намерих къде ми е смъртта. Ето е моята раница. Ето е моята и тук. Нещо къща ще оставим така ли? Всичко ми е тук. Колко съм богат, само да не повярвате. Аз съм с най-много неща, мисля, че. Да, аз съм с много неща. Той е. Аз имам най-много аспирини. Колко аспирина имам аз? Аз имам 3. Къде ми смъртта, бе? Пора да тръгваме. Айде. Аз имам 6 аспирина. Всъщност, знаете ли какво? Няма да тръгваме днес. Дайте да направим някаква малка Яшме. палатка. Дайте да направим малка палатка. Хора, я ме изчакайте, не искам да тръгвате без мене. Чакай, не бе. Трябва да направим малка палатка. За да пренощуваме. Да. Чай ще направя един кемфър. Аз съм готова да направим. Аз хора сега... Ще не си направим така палатка, такова, нашата брадва. Както е моята. Ще не си я направим. Това е твоето. Градни камъни. Като моята брадва, ли? Значи тя ни дървета. Още едно. Елате тук. Аз ще пазя тук. Тук не мога... иди, аз се закупа. Не. Тук много пусто, бе. Елате па някой да дойде при мен. Излязат канибали ли? Не, защото не мога да щупа, бате, и тук много тъмно някакси място. Запази си Ами ми аз... Ай, съм и гладен. Да е Чувам мога. канибали. Помощ! Помощ! Елате, помогнете, бързо! Бързо! Къде си, идвай? Той ще помни, Александър. Бързо. Айди, викай, бе. Съм стояга, бе. Алекс, ела тука, бе, брате! Елате тука! Аз се правя палатката. Ама бате, някой да дойде да ме защита. Чупя дървото. Вие двама така. Къде си поне дойде? Ти да пада. Аз ще я пазя. Странно само... готово. Айди. Айде, ляво да спим. Чай се сейфвам. Айде, първо се сейфваме. Да направим кемфър един. Не, да лягаме на строите. Не можем мача да спим, защото няма кемфър. Не. Сетих се за ко. Я пълнете тука. Какво трябваше тука, бе? Трябва да си направим кемфър. Ето.